Юбилейна изложба 60 години строителен техникум проследява историята на първото и единствено училище в Бургаска област, създадено за да подготвя кадри за мащабното строителство в морския град. Тя може да се разгледа край морското казино в Бургас. Паната проследява историята на училището от неговото създаване през 60-та година, как се развива то в периода 60-70 години, след това в периода на демокрацията, в периода преди демокрацията и постиженията на учениците ни в днешно време. През своята 60-годишна история в учебното заведение са се обучили хиляди строителни кадри. Специалностите строителство и архитектура, водно строителство и геодезия тук са завършили и младежи от Алжир, Виетнам и Афганистан. 60 години са наистина доста години. Равносметката е напред и само нагоре. То се вижда. Строителният гимназия в Бургас е с водещи позиции не само в област Бургас, но и в страната. 60 години много ученици са преминали през тази гимназия. Днес Бургаската строителна гимназия посреща своите ученици в модерна база и реновирани външни пространства. От тази учебна година по желание на бизнеса в училището бе разкрита нова специалност – брокер на недвижими имоти. Голям интерес към тази специалност. Надяваме се да е добро попадение. В смисъл такъв млади, инициативни хора да са попаднали в нея. Доста висок беше балът, с който влязаха в тази специалност. Изложбата по повод 60-годишния юбилей на училището е изготвена със съдействието на Държавния архив и архивни снимки на учители, ученици и на община Бургас.